Едно бързо включване за актуална информация относно проверка, ревизия, която завърши сега за периода от 2015 до 2020 година включително. Какъв е резултата? Резултата е на донесени пари. Или оказва се, че съм донесъл 27 000 лева повече, отколкото съм дължал, и сега ще ми бъдат приспаднати нови данъци. Така че не само, че не съм излъгал с данъци или нещо съм направил нередно, ами се оказа, че съм наднесъл повече, за което благодаря на хората, които ми организираха ревизията. 27 000 лева спечелим. Първата ревизия приключи.